Траурен дом Асеновград. Вече 2 години Траурен дом Асеновград е в услуга на гражданите на общината с новата си напълно завършена сграда. Те са до нас в тежки моменти и се отнасят с разбиране и уважение, като гарантират, че услугите ще се изпълнят по заявения начин. За удобство на опечалените, Траурен дом Асеновград дава на разположение голяма просторна зала за поклонение, индивидуални зали за поклонение, ресторант за помени, панахиди и годишнини с качествено обслужване, варено жито, ниски цени, удобен паркинг. Предлага пълно съдействие, консултации за всички подробности с нужното доверие и утеха. CNC Stone изработват паметници и изделия от мрамор и гранит за клиенти и колеги. Телефон за поръчки и въпроси 0878 33 66 31. Намират се в близост до новия гробищен парк на Асеновград, улица Миньор, 54. Денонощен телефон 0888 56 62 62. За повече информация може да се обръщате в офисите на траурни агенции Последна почит в град Асеновград и в град Пловдив или на място в Траурен дом Асеновград.